Здравейте отново, деца! Успряхме на една чешничка с минерална водичка, защото Бамби е нашия приятел Бамби... Приятелка! Да, нашия приятел Бамби е всъщност Бамби приятелка. Момиче Бамби ожедня. Кожухчето му е доста дебело за това време на годината. Не само на Бамби, но и на Вики се случва понякога през лятото да облича топли дрехи, защото на тях има страхотни картинки. И обратно, зимата да облича тънки летни дрехи по горе-долу същата причина. Вие деца така ли правите? Какво стана? Бамби пи ли вода? Отделихме ли жаждата? Да! Много е важно да се пие вода, когато е топло, че даже и когато не е топло. И аз жена. Гореща. Пожелаваме ви още веднъж чудесен неделен следобед. И ние ходихме на кино. Чао! Да. А вие какво правихте днес? Чакаме отговори следващия път. До после!